Ало, гламурки, майко, нямам търпение да убия майка и честно ти казвам наистина. Как може Джумерка пак след всички думи, които й казах, тя пак да се опитва да взима бачуканчик? Да, сега отивам да убивам майка и дам оценка. Айди. Ой! Кекса би! Мали! Ой! Каква е тази спица, дек ми се забил гърба? Баба! Кек ще искаш ли? Да, с толкова хитро. Може! Топло е. Аз съм баба Вазелинка. Аз съм бабата на Джумерка. Да, знам. Искаш да кажа на Джумерка, че си идвала на гости? Много хубав кекс, баба Вазелинки, обаче аз нали трябва да ходя, трябва да върша дела мусакински. Айде, чао, мусакички. Айде. Не. Много хубаво беше, Лиля Вазелинки. Дайте поздрави на Лиля Спасова. Айде, много хубаво беше кекса. Добре, че обърках тази баба и тя се оказа някакво същество, което постоянно възкръсва. И тя нищо не заподозря. Айде, няма да убивам майка и от мен да ми не ще пустя. Бабо, ще дойдеш да ми помогнеш с домашното по математика. Коби Джумерки, не виждаш ли индийския сериал гледам? ताजी ने जड़ा परी भाभी को थप्पा। На най-важната сцена ли ще ме прекъснеш, баба? Ох, и нахрани Пешо, днеска не успях да го нахраня. Там учителка с по математика, казах ти, Пешо, да нахраниш, имам важен индийски сериал. О, сега Пешо трябва да нахраня. Пешо! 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 Не! Кой ми звъни? Ало? Кучето ми Пешо избяга! Помогнете ми, госпожо, вие сте умна жемя. Жумерки, единственото нещо, което трябва да търсиш е хекс! Хекс трябва да търсиш! Написали с домашното. Аз съм педагог по висша математика. Ако някой пак ми се обади, ще го чапардос. Колко е хубаво да си педагог по математика. Ама те са ученици. Не си отпушват домашните бизони. Какво викаш, ба, Джумерке? Ето го Пешо. На Пешо. Иди, тя ще нахрани Джумерка.
после ще го нахраня. После ще го реша. Колко ми е скучно. Дали има визитка за Гергена 2? Отивам. Сега сигурно ще се вчеря. Снимаме. Здравейте, аз съм Кобиляна, накратко Кобилка. Аз съм на 17 години и аз съм треньорка по народни танци. С моето изкуство аз правя светът по-добър за всички други хора, защото аз съм много интелигентна жена. Всичко това, което виждате, е натурална красота. Единственото нещо, което не ми е натурално, е моят съвсем грим без грим. Това е грим, с който имам само айлайнерче, уснички и съвсем малко ружче. Не ти се вижда ружа. Тъй, Гаргамел, това да го изрежеш. Как така не може да го изрежеш? Ще дам 5 лева само да го изрежеш. Така, докъде бях стигнал? Аз съм победителка в този сезон на Гергенът, защото Гаргамелчо Карамелчо е само мой. И той ще ме хареса, защото другите пъти нямат право просто да се сравняват с моята красота. Спасова. Няма да каза на колко години съм, защото ще ме депортират от страната. Аз съм най-красива според баба ми. Майка ми не ме обича, ама това не е важно. Важното е, че съм умна, защото знам какво е 1 плюс 1. И само да ви кажа, това е 3. Само да ви кажа, че аз се обличам много гламурно, не като нея кози, които видях. Карамелчо, Карамелчо. Ади, аз отивам. Аз съм цар Вълка. Няма да каза. На 58 съм. Знам, че това е много, а аз съм много умна и амбициозна. Затова закъснях с 5 минути. Много се заинтересувах в Гаргамелчо Карамелчо и искам да стана нейната карамелка, ако може. Здравейте, пачи! Кой наричаш пачама? Ти видяла ли са? Ти видяла ли си са? Ти имаш една вежда, тъпа руса коса и буквално прабаба ми има същите дрехи, че и тя изглежда по-добре от теби. Аз поне имам баба. Ти изглеждаш като Виолет Лайно. Толкова си ефтина, не мога да повярвам. Мозъка ми не го побира. Толкова си проста и ефтина. Аз ли съм проста и ефтина? Неестествена! На кой викаш неестествена? Ей, ти грозна пача! Здравейте! Аз се казвам Георги. Накратко, мама ми вика... Аз нямам майка. Обаче имам баба. И баба ме нарича Гаргамелчо Карамелчо. Гаргамел, защото съм грозна, ама Карамелчо, защото съм много хубав. Аз дойдох в Гергенът, защото баба ми каза, че съм много хубав. И още защото малко я омръзнах, ама това не е от значение. Това цвети най-достойната жена ще го получи, която ще я зарежа след 2 дена и по BTV и по нова ще пишат
новините. Ама тъй няма значение. Важното е, че аз съм достоен мъж, за да играя такава важна роля в Еркин. И това цвете ще получи, или ще спечели, ще спечели. Избирам цървулка. Ето. Аз ли? О, мага! Вах, кобилка много проста, нали? Въй, да. Да, айди за нас. Май тази сървулка гледа каква е проста, нали? Абе, тази джумерка много на моята джумерка прилича, бе. На, виж. Ох, верно. Да. Джумерки! Бабо! Ела тука. Какво би, бабо? Аби, бабо, тук в Гергенът има една мома, дето и тя се казва Джумерка Спасва и много на тебе прилиша. Обаче там казват, че баба едно я обичала, значи не е така. Значи не си ти. Ай сега, къшо тук, че с баба ти вечеринка гледам и тук Гергенът. Айди, къшо тук. Виж тая. Много проста. Мале, не знае колко е 1 плюс 1. Мале. Бабо, вечеринки имам идея. Дай да вратни ми на хоро, като в старите добрите времена. Хайде, давай. Джумерки, идвай, ще играем хоро. Бяла роза с росата, ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, че да ида на чешмата. Бабо, Вазелинки, дай да видим в Фейсбукото, какво са пуснали нещо. В Фейсбукото. Чакай да ти покажа какво е пратил дядо Сармичков. Чакай. На телефоните ми го прати. Милион алых роз. Из окна видишь ты. Много хубаво. Нали? Чакай да ти разправя вчера какво стана. Отивам на пазара и там срещам блеля цигинка. Баба ме мрази. Мама ме мрази. Батюкан ме предаде. И ме отказаха от Гергенът. Мисля, че просто трябва да се самоубия. Така никой няма да има проблеми. Explain, but before you can start, those crybaby tears come out of the dark. Someone's turning the handle to the voices in your eyes. You pour it out where everyone can see. Your heart's too big for your body. That's why you won't fit inside. И ми бабо ти беше. Ай сега къшо тук, че с баба ти... как се казваше? Ветеранка. Забравим. С баба вечеринка сега гледам и Гергенът. Да, айди Герат. Шокирана си, нали? На кой викаш неестествена и? Сървулка. Какво случва?